Развитие на бебето ви през 33-та гестационна седмица. Бебето вече е около 30 см на дължина от върха на главата до седалището и тежи около 2 кг. Въпреки всичките подритвания, които може да усетите тази седмица, бебето ви всъщност спи през 90% от времето, докато мозъкът му продължава да се развива с бързи темпове.